Здравейте и добре дошли с нови епизод на Студио Нюз.бг. С мен водещ Симеон Янев. Тук е госпожа Корнелия Нинова, бивш лидер на БСП и по-настоящем лидер на Непокорна България, с която ще си говорим за действията на премиера вече Румен Радев и спорните мерки, които Прогресивна България предлагат в бюджета. Добър ден, госпожо Нинова. Благодаря ви, че приехте нашата покана за интервю. Както споменах по време на откриването, как гледате на мерките, които премиера Румен Радев предлага и в частност Прогресивна България макар че те се въздържаха от коментари, казват, че няма да пипат орязването на майчинските, отпадането на COVID добавката за пенсионерите, орязването на партийната субсидия и теглянето на нов външен дълг, който за сега също се отлага, но за сега. Мисля, че малко по-борисовски ни тестват като опитни мишлета. Депутатите излизат и анонсират някаква идея, която Прогресивна България иска да направи. Следят обществената реакция. Ако има остра такава, то добрият цар, премиера Радев, излиза и казва: няма да го правим това. Това сме го гледали при Борисов години наред. Не мисля, че е добрия подход. Когато имаш такова голямо мнозинство, и то самостоятелно в парламента, когато си имаш самостоятелно правителство, и с очакванията, които ги натовариха хората, трябва много категорични, ясни послания и бързи действия. Ужасно е впечатлението, че в тази криза се посяга първо на младите семейства, на майките, на пенсионерите и на работещите хора. Имам предвид това, че анонсираха намаляване на майчинството втората година като срок, увеличаване на осигуровките на работещите хора, което де-факто намалява дохода на хората, който остава в тях, и тези 2, и няколко евро, което няма да получат пенсионерите от 1 юли по швейцарското правило, защото COVID добавката не се включва в тази индексация. Ужасно и обидно, и ненормално, и неразбираемо е при обещание, че ще посегнеш на олигарсите, че ще се справиш с олигархията, че ще спреш кражбите, че ще спреш течовете, да почнеш от най-уязвимите групи. Младите при тая демографска катастрофа имат нужда от много, много силна подкрепа, а не да се отнемат права. Възрастните, които при тия цени живеят страшно бедно и все по-зле, имат нужда от подкрепа, не да им отнемеш от пенсийката. И работещите хора, които изкарват брутния вътрешен продукт, вместо да си увеличават доходите пак при тая инфлация, с дигането на осигуровките им намаляват парите, реалния, разполагаемия доход, така наречен. Това е изключително сбъркана, неморална политика на новото правителство, в разрез с обещанията преди кампанията. Излъгаха хората и така. Това е нашата оценка. Смятате ли, че Радев се превръща в модела Бойко Борисов 2, тъй като дълг след дълг това означава и предполагам, не мога да бъда на 100% сигурен, но и ако не в този бюджет, то в следващия вдигане на данъците? Много започва да прилича на Борисов. И по стил на работа, току-що коментирахме, проба грешка. Ако спомняте, Борисов сутрин каже едно, на обяд друго, вечерта трето. Много започват да си приличат, което е много лош знак. Сега си преди кампанията много пъти съм казвала, няма да има промяна с Радев. Ще има подмяна, двуглавата ламя Борисов-Пеевски ще стане 3 глава. Още малко нека хората да го видят. Ще видите, че думите ми ще се оправдаят. Що се отнася до финансовото състояние? Да, и по това си приличат с Борисов, трупането на дългове. И при Борисов се взимаха заеми, макар че тогава не бяхме под заплаха от свръхдефицит, каквато сега, може би днес вече е обявено от Европейската комисия. И тук мисля, че правителството на Прогресивна България грешат с тази финансова политика. Първо да изясним на нашите зрители, че дълг ще взимат. Това, че вчера се отказаха, беше по технологични причини. Толкова са неграмотни горките, че не знаят, че депутат не може да внася бюджет. Да, поради тази Добре, може ли от 131 човека да няма един съкъла си, който да е виждал какво е това парламент, поне на картинка, да е прочел нещичко и да им е казал, че само министър на финансите може да внася такива предложения. Тръгнал Проданов да ги внася. Това на страна, да се види колко са компетентни. Сега министър на финансите ще го внесе. Искането за този дълг. Вчера го отложиха, пак ви казвам, само по технически такива причини. Лоша работа, защото свръхдефицит не се бори с нов дълг.
Можеха съвсем други политики да предприемат, за да наваксат това, което е състоянието на финансите. Например, аз съм привърженик на промени в данъчната политика. Аз съм за по-висок данък на свръхпечалбите на банките, на електроразпределителните дружества, на телекомите, на тези гигантски печалби в условия на криза, защото 25-та приключиха с 4 милиарда печалба. Не е нормално, когато близо 1,5 милиона ти живеят под прага на бедност. Съвсем други мерки можеха да предприемат по отношение на цените и инфлацията. Европейски мерки, утвърдени вече в доста държави. Например, намаляване на ДДС на храните и на лекарствата, намаляване на акциза на горивата, освобождаване на торове от резерва и подпомагане на земеделските производители като държавна помощ. Европейската комисия го позволи и така нататък. Но нищо от тия реални мерки не се взе. Сега с определението, какво беше, справедлива цена, няма да пребориш спекулата. Так, това ще да ви питам, като други мерки, тъй като изборих тези, които са последни по-горещите теми на деня, докато промените, свързани в закона за потребителите и конкуренция, там се предлага, нали, по-високи глоби и въвеждане на справедлива цена. Това според вас ще доведе ли до сваляне на цените на пазара с по-високите глоби, с ударението на пазара с по-високи суми? Не само според мен. Гледаме фактите и практиката. Тези мерки бяха, сигурно има месец вече, откакто бяха обявени, дискутирани. Отложиха ги, не са приети окончателно, но въпреки тях цените продължават да растат. И вчера излязоха статистическите данни, че цените продължават да растат. Това не са работещи мерки. Това е прах в очите на хората. И те също ще го разберат съвсем скоро. Това няма нищо общо с реалната борба с спекулата. Тази справедлива цена е нещо, което ще виси в пространството и нито е задължителна, нито регулаторите имат право да я прилагат спрямо търговците. Е така, едно определение, що е то справедлива цена. Въпрос е също спорен. За кого справедлива? Че тя не може да е справедлива и за продавача, и за купувача, и за посредника. Не може да е справедлива за тези, които живеят в София и взимат 2000 примерно евро заплата, и онези хорица на село, които взимат по 300 лева пенсия. За кого е по-справедлива и коя ще е справедлива? Да, то по време на дебатите от опозицията коментираха и питаха, задаваха въпроси по време на първо четене, като се гласуваха промените в двата законопроекта. Какво би било справедливото? Например, един костюм на различните марки, как ще се определи справедливата цена? Как ще се определи справедливата цена на лекарствата, на тока, на водата, на храната? Абсурдно е това. Беше само за да заглавичкат хората, че правят нещо и се вдигна шум. Ето, ние ще се борим с цените и спекулата. Нищо подобно не се случва. Напротив, в друга посока тръгнах. Да удрят работещи, млади, пенсионерите и така нататък. Само ако по тая тема нещо се сетих за осигуровките, да кажа за работещите хора. Вижте колко е несправедливо. Вдигат осигуровката, която ще ти вземат от заплатата. Тази осигуровка всеки си я плаща за случаите, в които или ще ползва отпуск по болест, или по майчинство за отглеждане на дете, или ще изпадне като безработен от пазара на труда. Цял живот си внасяш пари за тия 3 случая, ако ти се случат. Вдигат ти вноската на осигуровките. Обаче, забележете, обезщетението за майчинство, за болест и за безработица остава старото. Значи взимат ти повече пари от заплата, ама ще ти плащат, ако нещо ти се случи, ще ти плащат старите, по-малкото пари. Може да доиш този народ цял живот, особено в тази криза, и в същото време големите монополите и олигарсите си се разхождат свободно из държавата и никой за нищо да не ги закача. Не е справедливо. По време на разговора ни засегнахме и темата за партийната субсидия. Ми се иска да ви питам и там. Опитва ли се Радев да сложи прът в по-малките партии и по-конкретно в опозицията, що се касае до местните избори, да овладе общините на ниво райони, така да се каже? Това ще бъде ефект от намаляването на субсидията. Той няма да е много голям финансов за бюджета. 2,3 милиона, казаха управляващите, ще спечелят до края на годината от това намаляване, но ще убие малките партии. И въпреки това, според мен, има някаква справедливост в това субсидиите да бъдат по-ниски. Ако искате и за заплатите да си поговорим на депутатите, министрите, президента и така нататък и премиера, в тази криза трябва да има солидарност. Ние сме солидарно общество и всеки трябва да покаже, че е съпричастен към проблемите. Но ефектът, тъй като прогресивна България са твърде големи,
те имат 131 депутата, при тях няма да се усети намаляването на субсидията. При тях субсидията си остава голям. Там колко? 1,4 милиона гласа по 3 евро, можете да видите колко са. Малките ще бъдат убити и това върви с тяхното арогантно изказване. Ние ще пострадаме, ще почувстваме най-много това намаление. Не, нищо няма да почувствате вие, прогресистите. Малките ще го почувстват и ще работят все по-трудно, за съжаление. То малко не се ли превръща така, който държи парите, той поръчва музиката и така. Той, Радев имам предвид, се обяви за изкореняване на модела Борисов Пеевски, то на местно ниво. По този начин ли ще стане или ще се превърне, т.е. пак в партия ГЕРБ, както знаем, нали, на местно ниво, партията на Бойко Борисов беше доста силна преди години? Радев няма никакво намерение и ще видите, че няма да има и действия за изкореняване на модела Борисов Пеевски. Той се прегръща с този модел, този модел се прегрупира и застава зад новия, нали, силен в момента. Никакво изчегъртване няма да има на Борисов и Пеевски. Гледайте кадрите, си правете изводите. Мислещите хора. Вижте какви хора се назначават. За министри, за замминистри, това са кадрите на Пеевски и на Борисов. Понеже говорим за финанси и сега се жалват прогресистите колко е тежко състоянието финансовото. Двете замминистърки на финансите на Гълъб Донев са от онова време. Тези две жени направиха тия бюджети, които ги приемаше Народното събрание, и ако някой е виновен експертно или професионално за това, това са те, а те са на Пеевски и на Борисов. Радев тогава като президент, той подписа всички закони за бюджети. Вие знаете ли, че той не е върнал с вето нито един закон за бюджета 9 години? Значи си бил съгласен да се теглят тия заеми, да се влиза в такива дефицити, да се вдигат доходите на хората. Всичко, срещу което сега говориш, ти като президент си го легализирал с подписа си, за да се публикува и да отиде в Държавен вестник. Що не им наложи вето тогава на тия закони? А сега казваш, че бюджетът е бил лош. Тоест, няма да се изкорени модела. Гледайте кадрите, гледайте назначенията, гледайте политиките. Цялата битка срещу Борисов и Пеевски се изчерпа с формалното сваляне на охраната. И това е. Нещо друго да сте чули, да сте видели да се прави. Нищо подобно. Така че моделът просто се прегрупира и ще продължава да съществува. Смятате ли, че Радев ще подхлъзне избирателите си, тези хора, които му дадоха мнозинство в Народното събрание, 131 народни представители, огромна електорална подкрепа на предсрочния вод, ако все пак уреже социалните разходи в бюджета и скоро видим проект на закон на държавния бюджет? Ще бъдат тежко излагани и разочаровани много хора, които повярваха, че справяйки се с мафията, той ще осигури финансиране за социално слаби, за млади, за пенсионери и ще осигури справедливост в държавата, така да го кажа. Няма да го направи. Аз очаквам да режат социални придобивки. Днес в парламента на второ четене върви махането на COVID добавката към пенсиите преди тяхното актуализиране по швейцарското правило. На второ четене е в зал. Снощи мина на второ четене в комисия. Тоест този процес си върви. Да, премиера Радев излезе и каза, ние сега разбрахме, че ще се маха COVID добавката и ще се намалява майчинството. Тукова е... Направо е смешно, ако не е трагично и сериозно. Нали, големия президент, генерал, премиер, нали, да се правиш на... Кой ги обяви тия мерки? Твоите депутати. Как днеска може да кажеш аз сега научих, няма да го правим. Нали, лошите депутати, добрият цар. Добре, кого залъгваш? Ние не сме малумни хора. Ние виждаме, че това е тест. Пускаш, мине, добре. Не мине, скочат хората, ние няма да го правим. Между другото, това е повод да се обърна към всички, които ни гледат, слушат, да не си мълчим. Защото ето така, тестват ни, ако замълчим, ще мине и ще ни ударат. Но ако се оспори, ако се говори на висок глас, ако се дебатира, ако стане диалог в обществото, те дават заден. Така че не мълчете, бъдете бдителни, непокорни. Трябва срещу всяка несправедливост да се обединяваме, да се изправяме. Смятате ли, че парламентарната група на Прогресивна България има гръб, с който да пази премиера Румен Радев, тъй като сега по време на разговора споменахме сутринта едно, после следобед вечер друго при евентуални вотове на недоверие, да кажем, от страна опозицията, макар че опозицията има по-малко депутати и ще трябва да е обединена, за да внесе един такъв вод?
Не изключвам да се обединят. Вече имахме такива случаи. Ето и вчера при гледането на актуализацията на бюджета се обединиха срещу това, което се отнася за пенсионерите и за взимането на новия дълг. Не изключвам да се обединят. Отново няма да им стигнат, защото Радев има 131, освен ако не му разцепят групата. Защото години назад съм виждала, докато съм била в парламента, че Бойко и Пеевски са факири на тая работа. Тогава и в нашата група се опитваха да има такова разцепление, да има вътрешна опозиция. Не изключвам да му разцепят групата на Радев. Вие виждате ли такива хора вътре в групата на Прогресивна България, които биха били готови да разцепят мнозинството? Ти за да виждаш нещо, трябва да го познаваш. Вие можете ли да ми кажете 5 имена от тия депутати? Те са световно неизвестни, освен няколкото, които се показват и са били преди това в политика. Вие познавате някой от тях, нали? Ако мога да си позволя сега по време на интервюто ни да кажа имена, като например Константин Проданов. Да, Антон Кутев, Петър Витанов. Ромен Милов, Петър Витанов. И стигаме Стефан Белчев, който беше спряган за финансов министър в... Да не забравяме тази звезда нова Владо Николов. Mm-hmm. Нали, това са няколкото. Не знам дали могат да им разцепят групата. Ако са верни приказките, които се носят, че олигарсите, които подкрепиха кампанията на Радев, си имат и своите депутати вътре и представители, то очевидно поведението на тия депутати ще се влияе от това, кой им дърпа конците. Но това ще го видим, то ще си проличи най-бързо и скоро на бюджета. А кое е най-голямото противоречие според вас, обещанията за прогресивна държава или реалните мерки? Едното противоречие на другото. От обещанията, които дадоха, до сега няма никакви реални действия. Има само пиар, приказки, без ефект и без резултат. Най-дразнещо е, и наистина вече ни правят на луди, това с заплатите на депутатите, които няколко пъти обявиха, че да, ще си ги замразят, през това време си ги вдигнаха. Сега да ви кажа, чакат юни, второто 3 месеца, за да си ги вдигнат още веднъж и тогава евентуално ще ли да ги замразяват след двойно увеличение. Обещаха, че днес отново ще разгледат правилника. Нищо подобно. Не се гледа правилник. Значи това е адски дразнещо, лицемерно и грозно. Постоянно да казваш, че си намалим заплатите, да режеш от работещи млади пенсионери, а депутатската заплата да расте. Между другото, това ми е много стара тема. Като депутат 4 пъти внасях закон да се намалят и замръзат депутатските заплати. Направиха ме дива маймуна. Обиждаха ме, клеветяха ме, какво ли не измислиха за мен, само и само да не стане. Тоест, тая тема си е много стара, но особено сега в кризата е много важна. Не е морално, не е нормално един депутат да взима 10 000 евро да режеш майчинството на майките, които за втората година е минимално. Абсурдно е. Наред с икономическите мерки, тъй като да не пропусна тази тема, понеже е важна, наред с икономическите мерки и бюджетните, за които си говорим сега по време на разговора, предстоят и промени на второ гласуване в Закона за съдебната власт. Ще ли подаде ръка Радев към Борисов и Пеевски за смяната на Висшия съдебен съвет или ще разчита по-скоро на подкрепата на Продължаваме промяната и Демократична България, при все, че двете парламентарни групи се разцепиха и вече са две отделни в 52-то Народно събрание, и ПП и ДБ. От 5 станаха 6. Само ПП не му стигат. Само ДБ не му стигат като гласове, защото знаете, че трябва 160. Ако ще прави нещо, трябва да и с двете групи заедно, за да имат това мнозинство. За мен по-скоро ще потърси подкрепа при Борисов и Пеевски. Защо мисля така? Съдя само по фактите. Цялата кампания предизборна и сега цялото говорене и действие на водещото мнозинство са насочени срещу ПП-ДБ. Забележете, върнете изказванията, споровете, обидите, които се хвърляха. Те удряха ПП-ДБ. И почти нищо за Борисов и Пеевски персонално или като партии. Общи приказки. Ще борим олигархията, никога поименно коя е тази олигархия. Това ме кара да мисля, че съсредоточили се в сваляне на резултата на ПП-ДБ и ако може Радев и оттам в бъдеще да изтегля гласове и по-скоро колаборации с Борисов и Пеевски. Но да бориш модела и да го променяш, прегръщайки се с този модел, ви казвам, че това е катастрофа. И опита и историята го показват. Всички, които се прегърнаха с Борисов, политически партии, имам предвид лидери, всички приключиха фатално за политиката. Последният пример е БСП.
И понеже смисъла на политическия ми живот е бил, остава и ще бъде борба с този модел, ама реална. Не да приказвам едно и да правя друго. Знаете, че какво ли не ми се случи за тия години от Борисов модела Пеевски. Продължавам да смятам, че ако и Радев се прегърне с тях, за което мисля, че има вече симптоми, ще приключи зле. А това ще изкара ли многохилядните протести на улица, това, което видяхме в края на миналата година? Ще го усети ли Радев на гърба си колко е тежка царската корона? Мисля, че той вече усеща колко е тежка царската корона. Това се личи по неговата нерешителност, една крачка напред, две назад, липса на кардинални, качествени и категорични реформи там, където беше необходимо и остава необходимо. Личи си, че това не е неговото. То не е да седиш в президентството и да държиш високопарни речи на празниците. Тук се искат реални решения, ежедневна работа, рискови решения, поемане на отговорност, мъжко поведение. Това не е онова. И според мен той много бързо го усеща, че е така. Въпросът е, че много хора му дадоха доверието си с надеждата, че идва Месия. Ще останат излъгани за пореден път след поредните няколко месии. За мен това, което ще кажа, няма да кажа нищо ново за хората. Още преди изборите, в кампанията съм казала, не вярвайте и не очаквайте на Месия един човек да дойде да ви спаси. Това е колективно усилие. И другото, което предупреждахме още тогава, ние от Непокорна България, в тази криза изберете компетентни, сигурни, проверени хора, че могат да управляват. Икономисти, финансисти, хора, които могат да се справят с тая криза. Добре, народа предпочете в по-голямата си част друго. Избра Радев. И виждате, че неподготвени екип, неподготвени хора трудно се справят и ще се справят да излезем от тази криза. Тя ще се задълбочава. На въпроса ви дали ще има отново протести и напрежение, дали ще го усети, мисля, че протести и напрежения ще минат през икономиката, цените, обедняването този път, доходите. Това е най-големия въпрос, с който тези некадърници не могат да се справят по никой начин с сигналите, които пращат още от първия ден. И есента ще е изключително трудно. Сега вчера КЕВР обявиха, че вдигат отново цената на тока. Почти с 3%, 2,99%. Цената на парното с почти 5%, 4,53%. Есента ще има още едно увеличение. Цените хвърчат нагоре, очевидно ще режат доходи, колкото и да се правят, нали, че сега разбират откъде са паднали. Няма начин това да не изкара хората на протести. На мен въпросът за протестите ми беше продиктован от това, че сега Радев се намира вече в другата сграда от триъгълника на властта, в тази в изпълнителната власт. Едно е, нали, да си в изпълнителната власт, когато вече като министър-председател взимаш решенията, съвсем друго да си президент, който излиза с юмрук на протеста и яхва протеста. От тази гледна точка ви попитах, че вече доверието към премиера е едно, а към президента, който като цяло държи високо доверие в електоралните нагласи, е съвсем друго. Да, но той като че ли още не усеща разликата и цялата му кампания и държаването му досега е като на президент. Май не си дава сметка в какво е попаднал и че оценката за един премиер се прави по реалните действия и ефекта. Президента е надпартийна институция, той може, нали, казах, да държи речи, такива церемониални дейности да изпълня. От премиера си иска ежедневна работа с резултат при това. Хората го гледат по джоба си, по дали има справедливост, дали в съдебната система продължават случаи, като джуджета, нотариуси, той във Варна казус и така нататък. По това хората съдят дали има резултат. А сега, ако позволите още един въпрос, някои ваши критици казват, че атакувате Радев малко по-остро, отколкото сте атакували политическите си опоненти в миналото. Има ли личен елемент в този конфликт? Тези да си върнат малко историята назад и да видят как съм атакувал Борисов и Пеевски и какво претърпях от това. Как Борисов ми предложи да стана председател на парламента, за да ми затвори устата с неговите гласове на ГЕРБ и как съм отказал. Аз сигурно съм единственият човек в държавата, който отказвал да става председател на парламент. После да ходя посланник, да ставам евродепутат, да ставам депутат от други парламентарни групи. Не ми е това целта в политиката. За мен Борисов и Пеевски са злото като модел. Това трябва да се изчисти. По отношение на Радев. Отношението ми към Радев се обърна в момента, в който разбрах и видях с очите си
и чух с ушите си от неговите уста, че той се заиграва с Борисов и Пеевски. Когато се събрахме и му предложихме да бъде кандидат за президент, нашия разговор беше заедно да се борим срещу този модел. Той каза, добре, мога. Стана президент и съвсем набързо и след кратко време обърна палачинката, прегърна се с тях, започна да разбива партиите, партия БСП също, да създава нови партии и така нататък. Аз съм била свидетел на разговори, към мене от негова страна е имало разговор, да давам хора от БСП, които да влизат в правителството на Борисов и да правим голяма коалиция. Това беше периода, в който Сергей ме притискаше от Брюксел, през партията на европейските социалисти да се съберем с Борисов. Радев ме вика тук в президентството и каза, дай Деница Златева да бъде в кабинета на Бойко Борисов. И аз просто зяпнах от изненада. Чакай, човек, ние те избрахме се Борис, той ти сега ме притискаш да влизаме с него в управление. От тогава нямам нищо лично. Какво да искам? Едно копче не съм искала на Радев през целия му мандат като президент. Жив и здрав е да го питат да каже дали съм искала нещичко. Пост, поръчка, нещо. Нищо не искам от тебе, човек. Исках да си последователен и принципен. И какво сме се разбрали да се борим с тия двамата да се случи, а не да се прегръща с тях и да убиваш алтернативата на този модел. Това е причината. Имате ли нотка на съжаление, че все пак го издигнахте за президент? Да. И съм го казвал вече публично. Да. Съжалявам, защото това, което се очакваше да бъде, не се случи. Смята ли, че Румен Радев днес е продължение на обещанията, с които влезе в политиката, или се превърна точно в това, срещу което твърдеше, че ще се бори? Смятам, че се промени много. В началото започнахме с такова желание, първата кампания, когато стана президент, с такава енергия и тичане по страната и работа. И след това властта много го промени. Значи трябва да си много устойчив, за да издържиш на съблазънта на властта. Той се оказа, че не може да го направи. Освен това, трябва много да си минал през цялата стълбица, за да си здрав и да си изпитан. А на него му дойде на готово и властта, според мен, съблазънта на властта го промени. И затова се промени и моето отношение, а не нещо лично. Просто той изневери на принципа, за който се събрахме и тръгнахме заедно. Аз си останах на същата позиция, на същия принцип и си продължавам така. Той тръгна да криволичи и се размина. Виждате ли хоризонт за 4 годишен мандат на Румен Радев като премиер, или може нещо, както казахме по време на разговора ни, вътрешно разцепление да се получи, или по-скоро в геополитически план, тъй като сега в изявите си като премиер доста защитава Европейски съюз, НАТО и така нататък? Във външно-политически план той продължава да е противоречива фигура, защото на тези, които искат да чуят нещо за Русия, казват, че Крим е руски. Но онези, които искат да чуят нещо за НАТО, казват, че трябва да се укрепва НАТО. На европейците договаря покупка на оръжие и така нататък. Той в това отношение е безпринципен, според интереса. Мисля, че по-скоро вътрешен проблем е риска за 4 годишно управление. Под вътрешен проблем имам предвид икономическа криза, срив на финансите, обедняване на хората, още ръст на цените и още по-висока инфлация. Това е риска за сътресение политически. През икономиката политическо сътресение. И през това, че те не могат да овладеят цените и проблемите в страната да ги решат. А през войните, съответно, горивата във връзка с войната в Иран и нито един патрон за Украйна, там може да се окаже също разковниче, което да бутне килимчето на кабинета? Виждам го отново само през цените. Ръста на цените на петрола, който се отразява на всичко, на инфлацията, на доходи, обедняване и така нататък. Тоест, пак индиректно. Войните могат да повлияят през икономическата ситуация. Тя кризата беше започнала и преди последната война в Иран. Германия вече след войната в Украйна, началото, Германия, която ни е основен партньор, вече беше започнала да чувства проблеми. Беше влязла почти в рецесия. Сега с тази втората война в Иран и цените на петрола, всичките процеси се задълбочиха страшно много. Те се насложиха един след друг. Така че мисля, че отново това може да мине само през икономиката, като задълбочаваща се криза. Да, ами благодаря ви. Представи да видим сега с този бюджет и следващия, който септември, октомври, ноември, края на годината, когато се гласува и макрорамката на бюджет 2027, дали в крайна сметка няма да се случи така, както с ГЕРБ и под натиск премиера Росен Желязков тогава подаде оставка и правителството пана, дали пък също няма да се случи с премиера Радев? Ще видим.
Да. Да. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря. Госпожа Корнелия Нинова, лидер на Непокорна България. Благодаря ви за вниманието.